Взех мястото си до прозорец. Автобусът вече напускаше градчето. Моторът бучеше из стръмните завои към Рожен. Загледах се във величествените борик и мъчих помните да определя възрастта на дърветата, но човечето не стоеше мирно. И наистина, може ли човек, който се чувства още мъж, да бъде спокоен, когато до него стои жена като икона? Като човек Георги беше изградена, силна личност, човек с характер. Притежаваше рядка мъжественост и в същото време всеопрощаващо великодушие. Водеше го максимата, че на този свят всичко е човешко. Понякога е бил строг до суровост, но и по-детински излъчваше топлина от цялата си душа. Като човек той беше душа човек, талантлив от всякъде, умееше да се грижи за ближните си, умееше да ги защитава, умееше да се бори за литературните и пловдивски интереси. Това от една страна. От друга страна, той се отнася много сериозно към творчеството си и към творчеството изобщо. Действително има много интересни постижения и човек има за какво да чете, да се радва и да го похвали най-искрено и с пълно основание. То е просто една гордост за българската и за пловдивската литература. Това е писателя на 70-те и 80-те години, ако трябва да говорим сериозно. Такъв епически писател в този момент ние нямаме. И той направи неща, показа неща, които след време още си бъдат оценявани както трябва. Шест работи, писани в различно време. Половината са до 89-та, другата половина, останалите три, след 89-та писани. Значи те показват органична връзка на предишния и евентуално на новия Георги Алексиев. Значи там са влезли неща, които тогава не са могли да бъдат издадени в тези години. Те показват, че той се развива органично и критично към нашата действителност, т.е. за разлика от много днешни бивши, много партийни, пък и днешни така плачещи и оплакващи се автори, просто показва, че е бил искрен винаги. Че вяра се не бие, че силата на търпимостта, толерантността е по-голяма от разрухата на непримиримостта, както и че грешката, поражението са само опит по пътя по-нататък. Летят в целия сборник и най-вече летят в Пловдив, над пловдивската атмосфера. Пепрудът е нещо лекокрило, уязвимо, но красиво и достойно за възхищение.